Любопитни ли сте какво са намислили странните съседи? Новият ви водач пристигна. Съжалявам, това е нелепо. Това е шанс семейството ни да заживее пак като злодей. Би ли изоставила приятелката си? О, майко. Хей, нещо не е наред. И за това аз ще унищожа всички ви. Так му мисля, че няма да стане по-зле и пускаше ги. Злодеите от Валивио. Нови епизоди от понеделник до петък от 20:25 по Disney Channel. Готови ли сте за пътуване пълно с падания? Това е само началото на нови необикновени приключения. Задават се незабравими моменти. Големият град на Гринс от понеделник до петък от 17:55 по Disney Channel. Отвори широко очи. Ново. Лореал Париж спирала панорама. Четка, която достига до всяка мигла. За очи, които изглеждат до 1,4 пъти по-големи. Постигни панорамен обем, защото го заслужаваш. Ох, не попива добре. Ехо, пробвайте с новата Емека. Тя е с 3 плътни пласта, така дори и само с един къс, Емека попива отлично, а ролката стига за много дълго. Емека, изгодна, здрава, мека. Навсякъде има кухни, ама не са уютни като нашите. В нашата кухня все нещо става. Всеки иска да помага, ама не всеки път. Тук държим любимата си чаша и захарта, от която даваме на някой закъсал съсед. А сега ти даваме и до 42% намаления в категории кухня и трапезария. Умората и изтощението могат да бъдат пречка. За да се радваш на живота, вземи Супрадин Energy. Комплексна формула, която действа от първия прием. Защото животът е по-хубав, когато се чувстваш пълен с енергия. От Байер. Това е Андрея, сериозен фен на Fashion Days. Стефан пък ги откри наскоро. И двамата си поръчаха аутфити за събитието през приложението. Тази вечер е специална. Следва аутфит чек. Андрея споделя на репортерите, че роклята е назаем от майка й. Но всъщност... Всичко от Fashion Days. Големи находки и големи оферти за всеки повод. Андрея и Стефан може да крият, но не и ние. Fashion Days е любимият им шопинг магазин. А на теб? Всяко движение се превръща в усещане. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. Меко казано, перфектна. С медал за най-високо качество в България. My memory of springtime is playing in the flower fields as a kid. The first butterflies coming out and the fragrance of the roses were so beautiful. Нов течен сапун от Тео. С 96% съставки с натурален произход. Тео Nature Elixir ще се погрижи за ръцете ти. Тео. Вдъхновение от природата. Да. Ами... Мисля, че ми е време за нов смартфон. Перфектен момент. Имаме голямо разнообразие за 0 лева за първите 3 месеца. А с пакета от услуги Смартфон Вселена ще се погрижим смартфонът ти да е нов за по-дълго. Само в Етел.
Disney Channel забавлението има едно име. Kids от понеделник до петък от 18:55 от Disney Channel. Те идват от далечна страна да се състезават за наградата на кралицата. Нов турнир, който ще определи съдбата на света. Пилоти на дронове. Нови епизоди от понеделник, 8 април от 15:20 по Disney Channel.